Още е мрачно, спокойно. Ето, красиво. На езерото сме. Не мога да пропусна тая красота. Трябва да я снимам. Нали? Вижте. Почва да се зазорява. Ето, оттам очакваме слънчиците да се покаже, но още го няма. Още е рано, но пък е красиво. Ей, деня да ви бъде прекрасен, чудесен, лесен, успешен и усмихнат.